Здравейте, приятели! Сигурно разбрахте какво ми се случи. Щупих си ръката в областта на китката. И при толкова много мотори в гаража, логичното заключение е, че съм паднал с един от тях. Още повече, видяхте ме да карам предимно ето този, през зимата, в сняг, в студ, лед. Казахте ми, не карай мотор на лед, ще паднеш. И ето, случи се. Само че не на мотора. Паднах на лед. Обаче карах ето това, кънки на лед. Аз съм добър в това нещо, карам и кънки, карам и ски редовно, но понякога проблема е човек, когато много си вярва и надскочи възможностите си. Благодаря на всички вас за невероятната подкрепа, която ми оказахте. Получих множество надъхващи коментари, дори от герои като тази Moto 88. Вие сте, ама наистина, най-добрата аудитория, за която може да мечтае човек. Всъщност, случката беше много тъпа и това нещо лесно можеше да се избегне. Ще ви я разкажа, както и всички мои счупвания, за които, да отбележа, нито едно не е на някой от моторите. С тях не съм имал катастрофи. Да, изпускане от статично положение на този два пъти, този едно не е падал. С този съм падал два пъти, но при сравнително ниска скорост. Проблеми с моторите нямам. Чупя се все на различни места. За съжаление, знаете, за този има подготвен проект. Вече навъртяхме нужния километраж да му сменим маслото. Уговорена е тази смяна. Чакат ме части при дилъра да ги сложим. А ето тук гледайте какво става. Цяло кашонче с части. Тук имаме огледала, ролбари, тук отдолу е гарненцето, което си поръчах и няколко други тунинг елемента, за които няма да издавам сега. А този мотор, виждате, зареждам му акумулатора, не съм го палил отдавна. Установих и теч на охладителна течност, затова съм я източил. И за жалост намерих много сериозен проблем, който ще ми е трудно да отстраня. Спукана е тръбичката, която излиза и тук от водната помпа. Тя е алуминиева и тъй като такъв компонент няма как да намеря за този стар мотор, ще трябва да я заваря. Така че ако знаете някой да прави хубави алуминиеви заварки, пишете ми. Всичко чака, да махнем това, да раздвижим ръката. Още малко остана. Както виждате, мърдам пръсти, всичко е наред. Разминах се с операцията, костицата е наместена добре. Търпение. Надявам се, дори когато пусна това видео, гипса да е махнат, защото с лявата ръка трудно се правят видеообработки. А сега е време да ви разкажа за всички мои счупвания. Само да седна малко по-удобно и да започваме с първото. То се случи още в ученическите ми години. Бях 9-ти клас, влязох в едно много калпаво училище. Механо-електротехникум, исках да следвам пътя на баща ми, да стана електротехник и електроинженер. Тъй като бях умно дете, влязох с писмо от Министерския съвет, извън приема, за добро представяне на Олимпиада. Като видях моите съученици, се хванах за главата. Момчета влезли по диплома с 3,54 успех. Най-ниският бал беше 3,25, единия мой съученик. А аз с писмо от Министерски съвет. Идиот! А ме бяха приели в математическата гимназия. Платих си скъпо за това нещо. В класа имаше няколко газарчета. Аз единствен метал, с дълга коса, с якето, с нашивки, това, онова. Имаше явен конфликт. И накрая не ми издържаха нервите и аз скочих на единия. Поступахме се здраво. И аз го ступах и той ме ступа. Ама битката приключи с един точен удар от негова страна, баш носа ми. Шурна една кръв. Това беше първото ми счупване. Носа. Все пак, тогава разбрах, че е по-важно да защитиш достоинството си и себе си като човек, отколкото да те е страх да скочиш на бой или да те е страх, че ще пострадаш нещо. От този момент, въпреки че загубих двубоя, си спечелих уважението на всички и не са ме закачали мен и околните хора около мен, които се образувахме един приятелски кръг. Второто ми счупване беше нещо подобно. Случи се в 10-ти клас с едно приятелче се разхождаме. Вечерно време, 6 часа, след училище.
И един по-голям ни спира и вика, обръщайте джобовете, давайте парите. Моето приятелче ги обърна, имаше там 2-3 лева, даде му ги. Аз нямах нищо, бяха гладни години 90-те, джобовете ми празни. Он е се ядоса, пуф, един и ми разби носа за втори път. Това се случва на оживен булевард. Да, беше 6 часа вечерта, през зимата беше тъмно, но минаваха доста хора. Никой не взе отношение. Е, такива години бяха. Всеки гледаше себе си. 90-те. После имам още едно счупване, ама там аз съм си виновен. Ходих по един ръб, по един бордюр, или май бяха някакви паркинг колчета, паркинг елементи. И не стъпих добре, кривнах се, паднах от високо на криво и си счупих е тук ходилото. Голяма работа, млад човек, бързо му минава, за 2 седмици и половина в гипс, зарасна коста, всичко е наред. После, дълги години минаваха без никакви проблеми. Почнах да тренирам кънки на лед, 2 години ходих на една школа, доста понапреднах, обаче все още си нямах свои кънки. Карах си едни кънки, които бяха по-голям номер и доста остри. Хубаво е, когато карате кънки, те да са ви по размер, за да имате добър контрол. Ама аз с такива разполагах. Бяха ми ги дали и аз се кефех, че завиват добре, наточени са, хубави. Обаче в края на сезона леда умекнал, стопил се, тия остри кънки като задълбаха и аз тогава се завъртях и си счупих фибулата, ето е голямата кост, и ме питат, ти падна и се счупи? И аз викам, не, счупих се и паднах. Беше много неприятно счупване, винтовидно така на кокала, по дължина беше цепката и това се нуждаеше от една доста тежка операция. Тогава ми вкараха ето това нещо в крака. Ето това нещо седя една година в крака ми с 17-18 винта, докато заздравее. Това беше най-гадният момент в живота ми. 3 месеца нямаше как да си използвам крака. 3 месеца ми каза доктора, аз слушам и изпълнявам. Там правилото на колкото си години, толкова ще заздравява, не важи. Тая кост е много голяма. Доктора каза, втората по здравина кост в човешкото тяло. И аз успях да я струша. Така си усуках крака. След това съответно операция да я извадим и така. Пропуснах. Преди това имах едно друго счупване. Като казах операция, я го оставя това е тук. Счупих си връхчето тук на лакътя. По едни стълби. Бързах мокри обувки и се подхлъзнах по стълбите. И като паднах, ето тук си откъртих връхчето на лакътната става. Съответно, я прихванаха с едни телченца. Сега в момента само хрупти леко, като е разпъван тази не. Абе, всяко счупване си остава си отпечатък. Така, и тук стигнахме до възрастта около 25 години, когато си счупих крака. Или не. Виждате ли, като върви времето и човек почва да се бърка. На 25 си счупих това, а той беше на около 30 години. 31-2 бях. Да. Почваме да ги нареждаме хронологично. После, предпоследното ми счупване, беше на един семинар по бойни изкуства. Там след загрявката трябваше да си правим разни упражнения по двойки. Едното упражнение беше да се ритаме в коремите. Ама не да се ритаме наистина, ами да си маркираме удари. На единия маркира удар тук в коремната област. На партньора другия отвръща. И даже партньора трябва да си даде коремчето, нали? За да маркира правилния удар. И аз се паднах с един румънец, който явно не разбра какво е упражнението. И като ме изрита, ама не оцели коремната ми област, защото аз се бях стегнал, а оцели е тук ребрата ми и ми пукна едно ребро. Ребра не се гипсират, не се оперират, то не беше счупено, така че даже аз въобще отказах, не исках да ходя при лекари и такива работи. Един месец страдания, особено
когато се разболях и почнах да кихам и кашлям, това е най-неприятният момент, защото ти няма как да спреш кихавицата, а това нещо много натоварва гръдния кош. Но, както и да е, за месец мина. И това беше последното ми счупване. Засилих се на парзалката, доста. Това вече беше в края, леда изронен. И спирам вече, ще излизам след малко. И правя едно много голямо спиране, обаче пътя ми по средата беше пресечен от едно момче, което разсеяно не внимава, в последния момент реши да кривне и ми провали спирането. Аз ще си спра без проблем. Ама да не го шибна със скорост, загубих равновесие, паднах, подпрях се и е тук на гривната, както му каза лекаря, на лъчевата кост, гривната, чуф, цялото парченце се отчупи. След това ръката ми беше накрива такава. Намести я доктора, разминах се този път с операциите. Имам две операции, плюс две екстракции, общо 4. Както виждате, живота не е само радост, има и болка. Както виждате, и на всеки човек може да му се случи, колкото и да внимава. Аз за мен си направих поуките от сега нататък, дори като ходя на кънки на лед. Ще си слагам протекция, вече съм на възраст, гледам ги разни други по-възрастни, на коленки, на лакътници, аз смело пердаша без. Е, стига толкова. За следващия сезон ще си сложа нещо. Вас като мотористи ви апелирам, не се знае вие кога ще паднете, има болка, по-добре спестете си я, обличайте се добре, слагайте пълна екипировка, когато ще карате. Надявам се на вас да не ви се налага подобно изживяване. От мен довиждане и до нови срещи. Работа по моторите, виждате, има немалко. И като се поуправя, започвам първо с това. Докато се кача да карам, ще трябва да си раздвижа ръката добре. До тогава смяна на масло, монтиране на нови части, почистване и поправка на охладителната система на дядото. Единственият мотоциклет, който в момента мога да карам, е бруталната Али. И синът ме пита: добре, баща ми, за какво ти е да продаваш мотора здравия, който можеш да караш, а искаш да си запазиш щупения? Как да му обясня на момчето? Трудно е. Трудно е да обясниш сантименталните си чувства и някаква така стойност, която ти самия си определяш за тая машина. Аз и бруталната Али си я харесвам, ама не може. Не може всичко в този живот. Е, айде, че видеото стана отново излишно дълго. От мен довиждане и до нови срещи.